организира тази точка към плана на училището План Какво. Как се чувстваш, Иво? Много притеснен. Споко. Как се чувствате? Ето съм залегал. Трябва да знаете, че това не е обучение. Но за съжаление, полицията и пожарната нямат възможност да съдействат в момента. Господин Хитов, госпожа Зарчева, госпожа Драгнева, вашето присъствие е повече от нужно. Необходимо е, належащо е в момента. Благодарение на контрола, който оказвате, вие осигурявате чувство на сигурност у нас, за това, че ние сме в добри ръце. Госпожа Зарчева, благодарим ви за неимоверните усилия, които полагате, за да организирате всичко случващо се в училище. Госпожа Драгнева, вие сте слънцето на Езикова, което ни огрява всеки ден, както в школа, така и тук в училище. Благодарим ви! Добре дошли на нашата евакуация! Но сега имаме нещо по-важно, което се случва тук под сцената. 12 клас! Ще дойдете ли с нас на бала? Кълна се, никога да не забравям те. Здравейте, нека да ви представя нашия училищен психолог. Как се казвате? Здравейте, Иванка Драгнева съм и, както каза, съм училищен психолог в езикова гимназия. Относно нашата изненада, която направихме за господин Хитов, нашия директор, вас и госпожа Зарчева, какво бихте казали? Каква емоция оставила вас? Първоначалната, вау, стряскаща. Истината е, че сериозно ни притеснихте, защото не знам дали си давате сметка какво значи евакуация за едно училище. Просто трябваха ни секунди, да не кажа и малко повече, за да се осъзнаем всъщност какво се случва. Но последствие така, имайки предвид, че ви познаваме в някаква степен, нали, решихме, че всъщност е най-логичното нещо, което може да се случи, да ни евакуирате. А с какво ще запомните нашия випуск? Ами, вашия випуск, много труден въпрос. Много пъстри, много индивидуални, много смели, много иновативни, много различни, но много хубави. Благодаря ви.